Черният дроб не се пречиства. Това са едни популизми, които съществуват в публичното пространство и социалните мрежи и са абсолютно непрофесионални. Значи човешкият род съществува вече толкова много години, с хилядолетия, и никога не е имало така наречените детокс програми или детокс пречиствания, всички тия неща, които по принцип в съвременната чернодробна наука и с гастроентерология не съществуват. По принцип, ензимните системи на черния дроб са абсолютно достатъчни. Имеус системата, алкохол дехидрогеназа, всички тези системи функционират перфектно на базата на това, което Господ, така да кажем, ни е създал. От тук насетне дали той ще пие бабино ушенце или ще има мече кръв или каквото ще да е там други неща, на практика това не води до детоксикация на чернодробната функция или към там някои от пациентите ходят и взимат реза от говеда и други такива популярни методи, които набират в интернет голяма доза популярност.